Майко, то си разби. О, бързи, приселя! Стой, не мърдай! Защо не спря? Спокойно, дъще. Сега ще разберем. Добър ден, сержант Апостолов. Защо карахте толкова бавно? Ние не бързаме да ходим там горе, господин полицай. Да. О, не. Вие ми изглеждате много умни, от вас нищо няма да изкарам. Какво искате да кажете, господин полицай? Само да кажа, че аз съм медицинска сестра в АОБГ. Абе, много примерни ми изглеждате. Лек ден ви желая. Благодаря ви много, старши. Лек ден. Звъни ми. С такива като вас няма да е много лек. Ето тук виждам 100 лева. Стой, не мърдай! Куш се. Добър ден, сержант Апостолов. Защо карахте толкова бързо? Ами като включа на спорт и ми се замъглява километража и не виждам. Те ли? Ами срещу 100 лева ще оправим проблема с замъгляването. Ами то хубаво искаш пари, ама нямам. Днеска не ми ден. Ще причим. Ко се чува от заря? Ами, звук. Те ли? Слиза от колата да проверим. Да. Слизам. По-бързо, сваря багажник. Тваря! Ето, няма нищо, само една жена. Скъпа! Любов моя, помогни ми! То сме отвлечи! Защо отвлечи? Не съм го направил, не съм! Ръката на тила! Не съм! Майко, то става страшно! Мале, какво направих? Ало, ела, трябваше спешно. Какво си направил пак? Млади момко. Ами отче, ядосах се и ги пратях при твоя човек горе. Човече, внимавай с тая твоя сила. Тръгвай си, аз ще се оправя. Благодаря ти. Отче наш, който си небесата, още 2 души напуснаха този свят.